Добруджа се върна на победния път, след като пречупи коравия отбор на Бдин с минималното 1-0. На стадион Дружба жълто-зелените стигнаха до ситуация още в петата минута, когато Милен Гамаков изпълни отлично пряк свободен удар, а стража на гостите Иван Василев изби топката, която бе насочена към горния му десен ъгъл. Малко по-късно и Тима от Видин направи хубава атака, като изстрела на Цветков бе блокиран, а добавката на Винисиус Белоти мина над целта. Така се стигна и до 17-та минута, когато голямо неразбирателство между Даниел Стоянов и вратаря позволи на Шоколаров да открие резултата. Последва хубава триходова комбинация, но завършващия удар на Преслав Йорданов не бе точен. В 31-та минута и Емануил Манев опита рефлекса на вратаря, който обаче и този път реагира добре. 3 минути по-късно Шоколаров изведе перфектно между линиите Стефан Статев, но той не можа да преодолее и излезе да го пресрещне Василев. Малко преди почивката пред централния нападател на Добешли се откри още един шанс, но и двата му изстрела бяха блокирани. Втората част започна с голямо умеле пред вратата на Добруджа, като гостите дори имаха претенции за Дуспа. 56-та минута Статев направи прострелно центриране, но Янчо Андреев закъсня. След това хубав самостоятелен рейд на Стефан Трайков завърши със слаб негов удар. Тук бяха извършени и няколко смени, като дебют за Добришли и направи новото попълнение Кристиан Мендоса. Опасностите пред вратата на Бдин следваха една след друга. Шоколаров отново от пряк свободен удар бе близо до успех, а хубав пробив на завърналият се състава Андриан Димитров не бе оползотворен по най-добрия начин. Статев пък бе изведен на голова позиция, обаче и неговия шут бе далеч от истината. В 85-та минута при една от редките си атаки гостите стигнаха до попадение на Винисиус, но то бе отменено заради засада. Последната възможност в двубоя се откри пред Манев, чийто техничен изстрел премина на сантиметри покрай десния страничен стълб. С този успех Добруджа отново се приближи към челните места във временното класиране. Докато пред новия наставник на Бдин Видин Живко Желев предстои още много работа, за да измъкне видинчани от дъното на таблицата, които са със скромни актив от едва 5 точки.